Здравей, аз съм Александър Николов и днес имам специален подарък за теб. Както може би вече знаеш, преди 2 седмици излезе моята книга «Бизнес растеж. Как да удвоите бизнеса си за рекордно кратко време». Това е книга, в която аз разглеждам стратегиите, стъпките от моята формула за бизнес растеж. Това е формула, която драстично промени моя живот. Помогна ми през последните 4 години да стартирам бизнес от нулата и за период от 4 години да го превърна в много печелив 6-цифрен бизнес. Тези стратегии, тези стъпки помогнаха на много мои клиенти да удвоят и да утроят бизнеса си за време, което преди са считали за невъзможно. Какво ще ти даде на теб книгата «Бизнес растеж»? Тази книга ще ти даде достъп до същите стратегии и стъпки, да се запознаеш с тях, така че да можеш и ти да ги приложиш. Ще ти даде яснота какви грешки допускаш в момента и какви промени да направиш в твоя бизнес. И се надявам и да те вдъхнови да предприемеш конкретни действия, с които да трансформираш бизнеса си. Какво искам да направя сега? Това, което искам да направя сега, моят подарък за теб, е, че искам да ти подаря книгата «Бизнес растеж». Моето желание е книгата «Бизнес растеж» да достигне доколкото се може повече собственици на малък бизнес, като теб, и да им помогне да направят и те промени в бизнеса си, хора, които може би до сега не са достигнали до моите обучения, до моите коучинг програми, до моите семинари. Книгата е подарък от мен. Единственото, което искам от теб, е да ми помогнеш с доставката, по-точно с разходите по доставка. Ето какво трябва да направиш сега. Кликни на бутона, вземете някъде по-надолу на страницата бутона, вземете моята безплатна книга сега, кликни на този бутон, попълни формата с данните за теб, с твоя адрес и аз ще ти изпратя книгата «Бизнес растеж». От теб ще се иска единствено да заплатиш разходите по доставка на куриера в момента, в който получаваш книгата. Още веднъж кликни бутона вземи книгата сега и, който се намира някъде по-надолу, идеално на страницата, попълни данните и така ще ти изпратя книгата. Това предложение е изключително лимитирано в времето. Количествата, с които разполагаме за този подарък, са изключително лимитирани, така че не дей да отлагаш. Сега е момента, ако проявяваш интерес да имаш моята книга «Бизнес растеж» безплатно, кликни на бутона на тази страница, поръчай книгата, попълни данните си и аз ще ти я изпратя. Надявам се книгата да ти хареса, да се насладиш на нея и да те вдъхнови да направиш промени в своя бизнес. Поздравявам те за решението. Чао!